Доста хора, аз съм Ентрик Карабеги и днес ще играем още един Майнкрафт. Още един Майнкрафт мап, който е Escape или както се казва Can You Escape. Да, надявам се да ви хареса този мап. Да. Иначе не съм качвала от много давно такива мапове, но вече по-често ще качвам, защото сега времето ме е свободно през вакансията. Да, нека да започваме. Извинете, че говоря малко така, не говоря като преди, защото съм малко болна, гърлото ми не е добре. Така, видях, че е нощ, така че ще отида да спа, когато ми се е спал на читването. Чунка не ми се заради и видях, че е така. Rules don't break anything. Добре, глупости пиши. Така, за какво ще ни за тия броневе, човек? Добре, малко странно. Но добре, тук има единствена частачка. Да няма зомбито. Тук пише Go down. Аз така, винаги гледам. Така, паркур ли? Знаете ли какво? За тези хора аз няма да читвам, но мога да мина. Така. Да. Това не е читване, за Бога, защо са тези неща сложени тук? Така, find 3 diamonds, then find a door. Къде ще намеря 3 diamond, бе? Направо ще направя с лопатата. Кой ме пука? Мисля, че не трябва да копая клея. Добре, намерихме един диамант, който мисля, че трябва да се изкопае. Добре, ще го изкопаем. За късмет да ни. Така, това. Или от тъмността на мен, аз нищо не мога да гледам. Аз. Така. Ето е вратичката. Това ли е врата? Това не е врата. Youth Escape. За Бога, колко лесен той мап. Аз намерих диаманта, чакайте. За да го направя целия. Ето. Тук е много малък мап ми се получи, но сега ще го изтрия, ще го комбинирам един мап с друг мап. Да, 3 минути е мапа направо да се гръм. Да. Ще го комбинирам, даже тук. Така. Да. Сега ще спра видеото малко на пауза. Извинете хора, просто трябваше много бързо да го направим. Още един Can You Escape, епизод 1. Мисля, че това ще е по-трудно. Пак ми се видя чънка. Няма да чета правилата. Така, изчакваме. Така. Тук пише No cheating, pay sleeply, are peaceful. Аз съм на peaceful, добре. Just live here, good luck, no breaking blocks. Put sand, okay. Така отдолу. Отдолу има чест. Аз. Иначе no breaking blocks. Наистина, има чест. Ето чест. Готово, нищо не е станало. Така. Ето. Какво ще стане? Добре, когато пише мини паркур. Тук пише get sand key. Но откъде да си го взема sand key? Добре, то сега много тъпо стана. Няма как, хора. Няма. Има тук кварц. Готово. Така, мини паркур. За какво не? No cheat. Кой ще чита, човек? Той един паркур направо.
Шоутайм. Ой, къде? Там горе има стая. Опа. Много мразя мини паркурите. Право. Са ужасни. Тук е така ще бъда. Добре. Сега. Ще вървим така. Ето без щит. Без щит. Аре, това е много тъпо така, бе. Това ли е? Санд. Нали казват без да читаме и ние не читаме. Така че мейс. Много читинка. А кой ще чистим една? О, не. Става... Добре. Добре, тук. Е така ще правим. По стените. Да се залепям. Е така. Ох, много се обърках. Къде отидох? Хора, наистина нищо не виждам, само виждам някакви цветове. Добре. Тук... Следя някаква... Добре. Добре, тук малко по-светло стана, но пак ще се изкуси. Може да гледам малко повече. Какво пише? Survival, какво трябва да направя сега? Ох, вене, какво пише? Така. No cheat, use diamond, break cobblestone, play cleverly, find exit, no breaking quartz, can craft, rose, wood, stones, you can break. Окей, значи трябва да вземем дърво, да не казват по правилата. Добре. Мисля, че това видео ще бъде 10 минути, ама сори. Защото така казват, иначе не мога да читвам. Защото и няма да читвам. Защото аз съм истинска майнкрафтърка, така че няма да читвам. Така. Ето, тук имаме стоун. Чакай. Трябва да си направим крафтинг тейбъл. Добре. Ето един крафтинг тейбъл идва. Айде крафтинг тейбъл да го поставим ето. Така. Да се поставим така. Добре, имаме 4. Нека да вземем за една кирка. Така. Имаме вече кирка, която може да копаем стоуна. Имаме кол тук. Тук трябва да ни дойде айрон пикаксата. Добре, има време, в което просто трябва всичко да изкопаем. Така, изчакваме. Чакайте да го вземем. Ще бих торч. Ето, нищо не стана. Така. Мисля, че няма никакъв айрон тук, като гледам. Няма. Ще трябва да чупя. Няма да с нещо друго. Тук горе има... ето ги айроните там горе. Така че нека първо да си направим... Добре, тези кола разбира защо ще трябва да смятнем айрона. Айрон пикакс. Така, нека да си направим кирка. Така, само с кирки се занимаваме тук. Наистина нищо няма, само с кирки. И кирки. Ето, копам. Така. Аз и така ще го правя. Ще го... Падна ли? Не е падна. Пах трябва да се връщам с началото. Добре. Този паркур е малко странен, защото трябва да купаш и това и направо да се скъсаш. Да кажем. Но тъп. После пак трябва да го изкачам този паркур. После трябва да рекна обещан. Добре, знам на къде вървят. Така. Правим кирка.
Ох, ние трябваше да направим печка, бе. Печката ми е в инвентарито. Така, трябва да сметнем айрон. Оп, изкарах всяко. С един кол да видим дали ще стане. Да, нека да поразгледаме тук. Значи тук може ли да се чупи кварца? Може. Защото в принцип в някои мапове не може да се чупи кварц. Просто не знам защо не може. Ох, изчакваме малко, за да не вземе. Добре, остава ни още един айрон да вземем и ще направим кирка. Е готово. Така, нека да отидем в крафтинг тейбъл и да вземем Iron Pickaxe. Така. Добре, имаме още пръчки, даже имаме още дърво. Бяха ръба. Така. Ще копаем. Оп. Няма да излезем, няма. Ето, нищо не е станало. Просто без да си го щупих. Така. Вече имаме диаманти и сме на първи левел. Ето кирка. Направо отивам да го чупя, оби стана е така блокчетата. Е така. Долу и горе. То няма смисъл. Вече много минути стана на това видео. Така. Да. О, не! Уф. Пак трябва да го копая ли, бе, човек? Защо си сложил за бука стълби? Знаеш ли какво? Готово. Ето. Така, can you escape end of episode? Congratulations, Bill will later. Please wait, thank you, you're free. Remember me, I'm the writer. Ей, свобода! Най-после. Така, хора, надявам се да ви е харесало. Ако да, моля ви се, ударете бутона да го убием. Моля ви се, нека да убием бутона на пайлчето нагоре, т.е. да го натискате и по случай, не знам да колко абоната вече имам, но ще направя, ако има кръгъл като 100 вече, ще направя едно като едно с моят братовчет, където ще играем двамата неговите серии. Той си няма канал, но просто той си има някакви серии, които изкачва в VBOX, но не му знам името в VBOX. Неговите серии се казват Ultra Survival. Ако си мислите, че е Кридел едно, не е Кридел. Да, надявам се да ви е харесало. Сега скачам по поляната, скачам. Така. Да очаквате още едно видео днес, само че ще е вечерта. Довиждане, приятели! Йоп!